Здравейте и добре дошли на нашия вебинар на тема Mindfulness и медитация за деца. Изключително ми е приятно, че през следващите 20-25 минути ще бъдем заедно. Аз се казвам Жечка Калинова и представлявам Фондация Идейн развитие. Искам днес заедно с вас да разгледаме как медитацията може да бъде от полза за децата и как вие като родители или като учители можете ефективно да въведете тези практики в ежедневието, било то у дома, било в класната стая, в живота на децата. Ние сме част от една по-голяма инициатива, наречена проект T-Wells, която има за цел да представи инструментариум и ресурси за подпомагане на благополучието в училищата, у дома и като цяло в обществото. Проектът T-Wells, това е абревиатура, е с пълното заглавие разработване на инструменти за повишаване на благосъстоянието в училище за деца, техните родители и учители. Той е финансиран от Европейската програма Еразъм Плюс и е предназначен да осигури на преподавателите, родителите и децата практически инструментариум за подобряване на тяхното благополучие. Чрез този проект ние сме разработили много ресурси за вас, включително водена медитация и упражнения към нея, които лесно могат да бъдат интегрирани в ежедневието, било у дома, било в класната стая. Днесният вебинар ще ви запознаем с някои от тях и ще ви покаже как да ги използвате ефективно. Но преди да продължа, да кажа кои сме ние. Както вече казах, аз представлявам Българската фондация Идейн развитие. От много години ние се занимаваме с проекти и инициативи, които са насочени към децата, към младите хора, жените, възрастните хора, т.е. тези сегменти от общността, които изискват нашето по-голямо внимание, като се опитваме да им покажем, да им демонстрираме не толкова известни на българския пазар и на българското общество инструменти и техники, които да подпомогнат качеството на живота им. Наши партньори, международни партньори е португалската организация, която носи името Училище по емоции. Тя в продължение на вече повече от 15 години се занимава с въвеждането на медитацията и практиките на mindfulness в училищата в Португалия. Искам само да ви кажа един интересен факт, че медитацията вече от години е част от редовните практики в португалските училища, било то като малки сегменти интегрирани в редовния учебен процес, било то като по-сериозни форми на извънкласно обучение под формата на програми за медитация, емоционална интелигентност, емоционално управление на емоциите и така нататък. Те са много търсен партньор на голяма част от училищата в Португалия. Така че те носят тази практика и това ноу-хау, което бяха така щедри да споделят с нас в рамките на този повече от година и половина проект. Третия ни партньор е друга българска организация, Сдружение социални системи Юндула, която обединява в себе си артисти, творци, български творци от различни сфери на изкуството и нейния най-емблематичен представител, който много български деца познават и обичат, включително и родителите. И това е известната голяма българска актриса Мая Бежанска. Така че заедно трите организации с много ентусиазъм в продължение, както вече казах, на повече година и половина, се постарахме да подготвим за вас и да експериментираме една чудесна програма, която може да ви служи като първоначален курс за медитация, която да използвате у дома или в училище. Но нека да се върнем малко по-назад и да започнем с това какво всъщност е медитацията. В самата си същност медитацията е практика, която помага да обединим ума и тялото си, за да постигнем баланс.
Това е начин да успокоим ума си, да фокусираме вниманието си, да постигнем дълбоко състояние на релаксация. Традиционно медитацията се е използвала за изследване на свещени и мистични аспекти на живота, но това въобще не е така днес, защото тя е широко призната заради способността си да намалява стреса и да подобрява общото благополучие. Сигурна съм, убедена съм, че много от вас са чували за медитацията, много от вас са опитвали да медитират. За много от вас най-вероятно това е под една или друга форма редовна практика. Други са скептични, други пък категорично отричат медитацията като абсолютно различна и несъвместима с нашия светоглед и нашите културни практики. Но за всички вас аз искам да разкажа малко повече за медитацията, за да се опитате да преосмислите как тя може да бъде интегрирана и каква роля може да играе в живота ви. Стига само да се осмелите, да опитате. Можете да мислите медитацията като за упражнение за ума. Точно както тренирате мускулите си, когато правите физически упражнения или ходите на фитнес, или просто се разхождате, медитацията е една тренировка на ума. Тя го тренира да се фокусира, да релаксира и да може по-осъзнато да възприема настоящия момент, в който човек живее. Медитацията може да се разглежда като форма на умствено обучение. Като всеки тип обучение, тя също включва различни техники за фокусиране на вниманието и премахване на разсейващите фактори. Това от своя страна води до дълбоко усещане за спокойствие и яснота. Медитацията не е нищо ново, нито пък е мода през последните години. Тя се практикува от хиляди години, стотици години и в най-различни култури. Може да се определи на пътуване навътре в себе си, по време на което човек се опознава по-добре и с времето става все по-лесно и по-лесно да се постигне това търсено от всеки от нас вътрешно спокойствие. Представете си, че се опитвате да гледате филм, но около вас е изключително шумно. Трудно се съсредоточавате, нали? Медитацията помага точно в това. Да намалим този шум, за да можем ясно да видим и да разберем това, което се случва на екрана на мозъка ни. За кого е предназначена медитацията? На практика тя е предназначена за всички, защото е проста, не изисква никакво специално оборудване, никакви специални финансови ресурси, никакво специално място и на практика може да се практикува навсякъде. Независимо дали сте дете или зрял човек, медитацията може да ви помогне да управлявате стреса, да увеличите концентрацията и да подобрите качеството си на живот. Какво обаче да кажем за децата? Могат ли те да се възползват от медитацията? Отговорът е категорично да, разбира се. Разглеждайте медитацията като инструмент в кутия с инструменти. Тя е нещо, което винаги може да извадите, когато трябва да поправите нещо или да успокоите ума си преди тест, да помогнете на детето да спи по-добре или просто да намери момент спокойствие в един натоварен ден. Медитацията за деца, специално за деца, е един чудесен отговор на непрекъснато нарастващата нужда от физическо и умствено спокойствие в днешния изключително динамичен свят. Представете си на какъв натиск от всички страни са подложени децата. В училище, в обществото, от социалните мрежи. Тази непрекъснат ангажимент изисква от тях непрекъснато ти емоционални реакции във всеки един момент. Именно медитацията е този инструмент, който им предлага начин да открият спокойствие и фокус в себе си. Ползите от започване на медитация в ранна детска възраст са значителни, защото тя може да формира развитието на мозъка по начини, които в последствие да насърчат дългосрочно, психично и емоционално здраве. Представете си, че учите детето си как да кара колело.
В началото винаги е много трудно. Това, което трябва да бъде научено е как да се пази баланс и контрол. И не е много лесно, нали? Но веднъж, щом ги усвои, детето никога. Те се превръщат в рутина, в нещо съвсем естествено. Аз лично не съм колоездач, но всички твърдят, че веднъж усвоено умението да се кара колело, то никога не се забравя. По подобен начин работи и медитацията. Помага на децата да балансират емоциите си и мислите си и по-гладко да преминават през житейските ситуации. Веднъж усетили ползите от нея, удоволствието от тази практика, те никога няма да го забравят. Основната цел на медитацията за деца е да им помогне да практикуват пълно и осъзнато внимание. Когато се научат да насочват вниманието си и да развиват емпатия, изключително важно за всеки човек качество и чувство, децата много по-лесно ще се справят с емоциите, мислите и чувствата си. И нашата програма има за цел именно това – да ги преведе през основните стъпки и да ги ръководи в процеса на осъзнато осмислене на даден момент и ситуация. Тоест, така известния mindfulness, за който ще говорим малко по-късно, да ги научи на това и на тези умения, които те ще използват през целия си живот. А те са безценни, особено докато децата растат и се сблъскват с толкова много нови предизвикателства. Ние сме подготвили за вас 13 водени медитации. Към тях има упражнения. Разгледайте ги и ще видите колко интересни неща може да правите заедно с децата си. Но за тях ще поговорим малко по-късно. Какви са ползите от медитацията? Няма съмнение, че редовното практикуване дори на няколко минути на ден. Няколко минути, не часове. Носи огромни ползи. И това не са само думи. Това не са само споделени разкази на хора, в които вие, евентуално като скептици, може да се съмнявате. Науката подкрепя това, като са правени редица изследвания, в продължение на години, с много участници в изследванията. И те доказват, че медитацията води до промени в мозъка, които насърчават креативността, намаляват тревожността и подобряват паметта и способностите за учене. Тези ползи не само ни карат да се чувстваме временно по-добре, а те могат да доведат до трайни промени в начина, по който мислим и чувстваме. Представете си мозъка като градина. Като медитираме, ние всъщност засаждаме семена на спокойствие, фокус и яснота с течение на времето и с редовна практика. Тези семена се превръщат в здрави и красиви растения, които правят нашата умствена градина красиво и спокойно място. Друга изключителна полза от медитацията, това е, че тя укрепва връзката между ума и тялото. Активира това, което е известно като реакция на релаксацията, а то означава процес, при който тялото ни остава отпуснато, а умът буден. А това е особено важно за децата, тъй като им помага да балансират естествената си реакция на сложни ситуации. Знаете, че когато човек се сблъсква с стресова ситуация, той има две реакции, известни като бий се или бягай. И именно тези реакции могат лесно да бъдат управлявани, когато са предизвикани от състояние на тревожност или стрес, особено при децата. Мислете за ума и тялото като за екип. Когато работят добре, всичко протича гладко. Медитацията помага на ума и тялото да общуват по-добре един с друг, за да могат да бъдат и да работят по-ефективно заедно. Какъв е ключът към извличане на всички ползи от медитацията? Отговорът е много прост, това е като при всяко нещо, което прави човек. Редовната практика и постоянство. Важно е да поемете ангажимент към децата или към себе си и да медитирате редовно. Запомнете, че не става въпрос за постигане на определено състояние. Може би се притеснявате от медитацията, защото смятате, че трябва да постигнете някакво специално състояние или трябва да го направите перфектно. Въобще не става въпрос за това, а
а за факта, при който вие сте постоянни в усилията си и не спирате да опитвате. Като обещавам ви, на база на моя опит, на хора, с които съм говорила, на хора, които съм следила и съм чела за тях, че с практиката медитацията става все по-лесна и най-вече ви носи огромно удовлетворение. Представете си, че учите детето си или вие се учите да свирите на музикален инструмент. Как е в началото? Вие сте изключително несръчни и всичко изглежда трудно, почти непостижимо. Но с редовна практика виждате, че детето започва да свири красива музика. И с медитацията е така. Практиката може да изглежда много предизвикателна и почти недостижима в началото, но тя води до чудесни резултати за ума и за тялото. Нека сега малко да поговорим за така популярния термин, който убедена съм всички сте чували – mindfulness. Той, за съжаление, няма много адекватен превод на български език и се използват какви ли не варианти да се обясни значението на тази дума. За целите на нашите обучения и за целите на този семинар, mindfulness за нас ще бъде осъзнатост. Осъзнатост за това, което се случва в момента. И точно тази осъзнатост е ключов момент и ключов аспект на медитацията. Става въпрос да обръщаме внимание на настоящия момент. Да обръщаме внимание на настоящия момент с доброта и с любопитство и без да даваме оценка, без да го съдим, без да даваме присъди или оценки за това, което се случва. И вместо да реагираме импулсивно на ситуациите, тази осъзнатост ни учи да спрем, да наблюдаваме и да обмисляме и обмислено да пристъпваме към своите реакции. Представете си колко овластяващо би било това за децата. Ще им помага да управляват емоциите си във всяка една ситуация и да вземат по-добри решения. Представете си, че шофирате кола, без да осъзнавате, без елемента на осъзнатост, е като да шофирате с висока скорост, без въобще да обръщате внимание нито на знаците, нито какво се случва в момента. С mindfulness обаче забавяте темповете, забелязвате всички детайли около себе си и по този начин вземате по-безопасни и най-вече по-умни решения по пътя на живота си. Да се върнем малко към науката и медитацията. Съвременната невронаука прави много изследвания. И това, което те демонстрират като резултати, е, че осъзнаването на това, което се случва в даден момент или mindfulness, практиките на mindfulness може действително физиологично да промени мозъка ви. Тази способност, известна като невропластичност, на практика ни дава възможност чрез редовна практика да променяме своите навици, да променяме поведението си и дори емоционалните си реакции. За децата това е особено мощен инструмент, защото техните мозъци още се развиват, което прави по-лесно изграждането на положителни модели още от ранна детска възраст. Ето защо, макар че водените медитации и упражненията към тях, които ще намерите на нашата интернет страница, могат да се използват практически от всички, когато сме ги правили, ние сме имали предвид малки деца от 6-7 години до 11-12. Редовната медитация може да доведе, образната диагностика доказа, че редовната медитация може да доведе до удебеляване на префронталната кора на мозъка. Тази част от мозъка е свързана с вземането на решения и с вниманието и емоционалните регулации. Тя също така помага и за запазването на сивото вещество в хипокампуса. А хипокампуса е онази част от мозъка, която е от съществено значение за паметта и за ученето. Тези промени, доказани с образна диагностика промени, показват, че медитацията има много дълготрайни ефекти върху здравето на мозъка. Медитацията е като да укрепите основите на къща. Колкото са
силни основите, толкова по-стабилна и устойчива ще е конструкцията. Медитацията помага за укрепване на основите на мозъка и го прави по-устойчив на стрес и предизвикателства. Както вече многократно споменах, програмата T-Wells предлага структурирани програми за медитация. Те могат да се използват в дома, могат да се използват и в училище. Тя включва водени медитации. Аудиозаписите на скриптовете са направени от Майя Бежанска, така че те са изключително приятни и въздействащи за слушане. Към тях има игри и те са създадени да помогнат на децата да развият емоционална интелигентност и респективно да повишат своето благополучие и благосъстояние. Така че, независимо дали сте родител, който иска да практикува mindfulness и медитация от дома, или пък учител, който иска да тества и да интегрира тези практики в класната стая, ресурсите са лесни за използване и, вярвайте ни, високо ефективни за родителите, които искат да ги опитат със своите деца. Повярвайте ни, практикувайки медитация осъзнатост, заедно с детето си дори за няколко минути, ви дава възможност да прекарате изключително качествено време с него. Така ще научите много и за детето си, ще научите много и за себе си. Това, което искам да ви кажа е, че и което трябва да запомните от нашата среща днес е, че просто трябва да го направите. Да започнете от някъде. Независимо като родител или като учител, започнете да включвате медитацията в рутината си първоначално по няколко минути на ден. Започнете така деня, започнете така сутрешните часове в класната стая. И по никакъв начин не се тревожете дали го правите перфектно. Защото, както вече казахме, важно е да бъдете последователни и да видите, да имате готовност и отворени сетива, за да видите обективно какво е положителното въздействие, което тези, макар и кратки практики, ще имат върху децата под вашата грижа. Помнете, че медитацията е практика и като всяко умение подобрява се с времето и с посвещението, което вие и отделяте. Да започнете медитация е като да засадите дърво. В началото дървото е много малко, е много крехко, не сте сигурни дали ще израсне, но ако сте постоянни с течение на времето, то ще се превърне в силно и красиво растение, което ще ви осигурява сянка и контрол и комфорт. Благодаря ви, че имахте желанието да изслушате този вебинар, да се присъедините към него днес и се надявам, че макар и малко, вече сте готови поне да опитате медитацията и да я въведете в живота на децата около вас. Помнете, че mindfulness и медитация са практики за цял живот. Те могат значително да подобрят благополучието и качеството на живота на децата и вашите. Аз мисля, че ние сме отговорни да се опитаме с всички възможни инструменти да помогнем на нашите деца да развият ценни умения още в ранна възраст, за да могат да се справят с спокойствие, фокус и да бъдат устойчиви в живота. И докато приключваме днес, насърчавам ви да опитате с кратка медитация. Ще намерите много ресурси, както вече казах, на нашата интернет страница. Изписана е на този слайд. Можете да тествате всички, можете просто да ги чуете. Започнете с малко, бъдете търпеливи, наслаждавайте се на всеки миг прекаран с детето и на пътуването ви заедно. Благодаря ви, пожелавам ви всичко най-добро в осъзнатото ви пътуване през живота и в чудесното време, което ще прекарате с децата си, докато опитвате mindfulness и медитация. Пожелавам ви успех!